предишния урок, скъпи приятели, изследвахме как изглежда автентичната увереност в общуването. Увереност, която не идва от думи, техники или опит да впечатлим, а от вътрешно присъствие и спокойствие. Когато започнеш да присъстваш по този начин, нещо естествено се случва. Започваш да говориш по-малко и точно тогава забелязваш колко често преди това си говорил, за да се доказваш. Този урок е за онзи вътрешен импулс да обясняваш, оправдаваш и защитаваш себе си, дори когато никой не го изисква. За момента, в който напрежението поема контрола и думите стават защитна стратегия. В днешният урок ще се научиш да разпознаваш този импулс в реално време и да избираш нещо различно. По-малко думи, повече присъствие. Това не означава да мълчиш или да се потискаш. Означава да говориш от място на вътрешна стабилност, където няма нужда да се доказваш, защото вече си достатъчен. Често не осъзнаваме, скъпи приятели, колко много време и енергия отделяме, опитвайки се да се докажем пред другите. Това се случва както в личните отношения, така и на работа или в социалните медии. Има момент, в който всеки от нас усеща вътрешен натиск. Да обясни, да се защити, да покаже компетентност или да бъде приет. Проблемът е, че доказването никога не носи истинска увереност. То е знак за вътрешна несигурност и защита. Колкото повече се опитваме да се доказваме, толкова повече напрежение се натрупва в тялото, в гласа и в присъствието ни. Преди да продължим, искам да ви споделя нещо. За мен е много важно да ми покажете дали моите видеа ви харесват и дали ви носят тази полза, на която се надявам и която подарявам на вас, мили хора. Под всяко видео в най-дясната страна има бутон "Благодаря". Натискайки бутона, вие ми показвате, че харесвате моите видеа и цените моят труд. Стойността е символична и е 2 лева. Натискайки бутона "Благодаря", вие активирате закона за привличането и благодарността, а това носи ползи и за вас самите. Защото, както знаете, вече това, което даваш, се връща към теб. Искрено ви благодаря и изпращам към вас цялата си положителна енергия. Осъзнаване на момента на доказване. Първата стъпка е да започнеш да наблюдаваш кога се доказваш. Обърни внимание на следното. Кога започваш да обясняваш себе си? Кога се оправдаваш, дори без да са те питали? Кога търсиш одобрение чрез думи или действия? Например, представи си, че в разговор казваш: "Аз наистина се постарах за този проект, така че всичко трябва да е наред." Това е типичен момент на доказване. Ако се усетиш в такъв момент, спри за миг и попитай себе си: защо имам нужда да се доказвам сега? Разпознаване на вътрешния натиск. След като идентифицираш момента на доказване, следва да наблюдаваш вътрешния натиск. Почувствай къде се проявява. В гърдите или стомах, в лицето, гласовите тонове, в мислите. Трябва да се харесам. Не мога да покажа слабост. Запиши наблюденията си в дневника. Това, скъпи приятели, е ключово упражнение, защото без осъзнаване не можем да променим навика. Малки техники за присъствие. Сега ще практикуваме техники, които намаляват нуждата от доказване и увеличават присъствието. Първата техника – пауза. Когато усетиш вътрешния натиск да се обясниш, направи кратка пауза.
Просто спри. Вдишай дълбоко 2-3 пъти. Не бързай да говориш. Това ти позволява да се свържеш с вътрешната си стабилност. Техника 2. Фокус върху тялото. Наблюдавай как се чувстваш физически. Отпусни раменете, отпусни челюстта, остави ръцете свободни. Когато тялото е спокойно, гласът и умът също се успокояват. Техника 3. Присъствие вместо думи. Може да не казваш нищо, за да докажеш нещо. Понякога просто присъствието ти е достатъчно, за да се усеща уважение и сигурност. Сега искам да ви дам няколко практически примера. Да разгледаме реални ситуации. На работното място. Колега критикува идеята ти. Реакция на доказване. Започваш да обясняваш защо твоят подход е правилен. Нов подход. Кратко мълчание. Наблюдаваш реакцията му. След това спокойно споделяш гледната си точка без излишно обяснение. В социалната среда. Приятел прави забележка за твоето поведение. Реакция на доказване. Оправдаваш се, обясняваш мотивацията си. Нов подход. Слушаш, приемаш, оставаш автентичен и не се опитваш да се защитаваш. Вътрешно. Усещане за несигурност пред важно решение. Реакция на доказване. Започваш да се убеждаваш или убеждаваш другите. Нов подход. Наблюдаваш мислите. Отпускаш нуждата да се доказваш. Действаш от спокойствие. Наблюдавай защитата. Ситуация, причина за доказване, как реагирах, осъзнаване. Напиши всичко това в дневника си. Присъствие вместо думи. Опиши момент, в който избра да не се доказваш. Ситуация, как се чувствах, как реагираха другите, осъзнаване. Сега искам да ви дам една малка визуализация, която може да я практикувате всеки ден или поне веднъж седмично. Затворете очи. Представете си трудна ситуация, в която обикновено се доказваш. Виж себе си спокойно, присъстващ, без излишни думи. Запиши в дневника усещанията си. В следващият курс, скъпи приятели, ще се фокусираме върху създаването на нов вътрешен образ, който поддържа стабилната увереност и намалява нуждата от доказване. До тогава наблюдавай моментите, в които обичайно се доказваш. Практикувай паузата и присъствието и записвай всичко в дневника си.